Днес е заради вчера. Такива ни направи миналото. На моята фанелка пише повече или по-малко, това е положението. И отдолу пише 1989 година. Онова, което сме, идва от 80-те и 90-те години на миналия век. Защото днес протестираме и се караме. Защото днес сме разделени и объркани. Защо това е така? Костадин Чакъров, съветник Тодор Живков и шеф на БКП в момента, днес разказва в продължението на миналия ни брой как е арестуван самият Живков, задържан е, но в прокуратурата влизат само папки с изрезки от вестници. Реално Чакъров твърди в проекта на Симона Милкова, че разобличението на Живков е план на Луканов, в който са вербувани български журналисти и казва имена. Ето ви бомбата за днес. И така го задържаха. Обаче, оказа се, че на прокуратурата дадоха една папка изрезки от вестници. Нито един документ, ето аз сега ви показвам, планът за разследване и извършване на следствени действия по производство на главна прокуратура и така нататък. Вижте го този документ. Вижте кога е утвърден този план. Датата. 19 февруари. Тоест един месец и 5 дни след като е арестуван. Т.е. те го арестуваха и след месец приеха план за доказване на неговите престъпления. В него, в този план има, слушайте, къде търсят парите на Живков. Сами как се прави. Да се назначат ревизии в партията, в УБОЛ, в издателствата, в фондацията Людмила Живкова, фонда 1300, знаме на мира, да ги се претърваше, че през тях минат някакви тайни пари на семейна. Монетния двор, външно-търговските организации, Изотимпекс, Агокомплекс, Химинкорд, Българ Геомин, през всички там уражени комплекси, където се предполага, че има операции на този, където той взема пари. След това, нали ме се интересувате за конкретно така, след това да се експертизи. Така, значи да се изисква от държавния съвет, министерски съвет и така нататък, всякакви документи, уреждащи Живков в неговата фамилия. Да се изискват указания за архивни документи, връзки с възродителния процес. Това е второто, другото дело. Така, имаше дело да се изискват документи относно другото дело, че е агент на Гешев, полицейски агент на Гешев. Трето дело. Така, за икономическата катастрофа, четвърто дело. Ето това са делата, за които ви казвам. Пет общо. Да, които бяха обособени. И сега, да ви кажа числото. Общо от поли на разузнаване или контраразузнаване. По линия на структурите, разузнавателните контра. По линия на контролните органи. По линия на външно-търговските контролни органи. По линия на филателисти, нумизмати, златари, бижутери, общо около 300 души хайка беше организирана. Хайка е точната дума срещу Тодор Живков. 300 души. Пак ви казвам, обърнете внимание, нека цели български народ, 300 души. 5 години. Що пари се изхарчиха, за да търсят в общините по регистрите имоти на Женевското езеро, на Канарските острови. Започнаха самите резидентури да се докарват на Петър Младенов. Слухове почнаха да обработат зад граница. А само един штрих да ви кажа. Когато се тръгна кампания срещу Тодор Живков, Андрей Луканов събра около 12 души. Около 12 души. Ваши колежки и колеги. Които им даде ход да започне да разобличава Тодор Живков и неговата фамилия. Можем ли да кажем имена? Ами, кои бяха? Ентусиастите бяха Маргарита Михнева, тя писа, Христо Христов имаше един, който се специализира, Светослава Тадарукова, много хора бяха ваши колеги. Сега, много тях в процеса с времето, особено съм говорил с Маргарита Димитрова, преоцениха своите позиции, но за съжаление в ония години беше така. Една група журналисти, при която се опитаха да някакъв чудовищен образ да изградат. А и до ден ще имате ваши колеги, които извинявам се за неакадемичното сравнение, в клозета да ги затвори глади няма да останат. И до ден ще има такива поръчкови.
Има още един-двама останали такива, които от последни някакви още не са разбрали, че в Живков в неговата фамилия няма капитал повече. Още продължава. Мисълта ми пак ви казвам числата. 300 души приблизително. Всички родови контролни системи бяха включени за да търсят. 5 лева не можаха да намерят. След като не можаха, сега ще ви кажа нещо, което не съм указал до сега. Поканиха фирми на американските финансови директивски фирми, на американските на фирми на Цейро директивски и на МИ-6. На английското разнание директивски, специализирани в търсенето на тайнствени влогове, участие, защото имаше такива легенди, че част от и така му били негови предприятия и така нататък. 5 лева не намерих. И защо БСП не вземе да каже, за две думи да каже, вижте, виновни бяхме. И това не го направи някой друг, направиха от техните учители, тези, които им предадоха властта. Тези, които се направиха, че са правоприемници на Българската комунистическа партия, взеха завоя и всичко го оплюха, всички хвърлиха, направиха виновни, дечиста на червената аристокрация, застанаха отпред, те чистички, невини в бяло, всички в помията, офицери и така нататък. Аз продължавам следното. Нека всички да минат през тези тройки, които минат от Жуков. 300 души, не 300. По 30, по 3 да има даже, да ги проверява. По 3, ето сега, толкова масово се говори за Сергей Станишев, който е дал 2 милиона евро, 1 милиона 800 хиляди на този австрийски там някакъв спекулант от Хофингер, да, от които той е дал 500 хиляди или там колкото, около 500 хиляди, 400 на Моника Йосифа, дамата на сърцето, която живее. Добре, какво е това? Това е формула на старото римско право. До, от, дес. Давам, за да дадеш. Тъй като римското право в основата на всички съвремени правни институции. Добре, това си е чиста право престъпление. Чиста, защо Сергейчо, защо не му се образува сега една такава проверка? Правят се някакви комисии и госпожа комисията почва конфликт на интереси, нещо такова, източил, даже вижте формулировките, източил конфликт на интереси, нецелесообразно, вместо да каже бандитизъм, кражба, с точните думи. И самата партия, вижте колко БСП е загубила рефлекс. Нейният ръководител, те го се раз Георги Димитров, защото там на една организация, европейската, където са събрали някакви мъже с така смутена сексуалност, да го кажа нежно, са го избрали за председател. И цялото БСП затова се тресе от криза, защото не само той. На всеки може в град, село, окръг да посочи такива хора. И те искат да застанат отпред. Е хулка застанат отпред на задници на народа, вижда откраднатото. Той е отпечатал на задниците, през панталоните, през мръсното им бельо се вижда, че са откраднали това. И искат да борят. Няма. Има една постановка, не е постановка, една мисъл. В комунистическия манифест, когато народите гръмко и с непочителен кикот се разбягали, когато феодалната аристокрация европейската се опитала и тя да застане пред пролетарията, но като им видяли фамилните гербове по задниците, се разбягали. Точно така са и нашите позитанци, които губят позиции. Застанаха отпред и всеки може да види по задниците им това, което са откраднали. И затова и народа при тая ситуация, когато улицата, вилнените не могат да изляза с някаква позиция, нормална човешка. Така че нека българинът разбере и да попита аз цялото ръководство да позадам, когато беше това годишна на Живков. Едно техническо лице ни изпратиха бе. Отидоха едно две частни лица там от някакво равнище и така. Абе едно писмо ни изпратиха бе. Защо нямаш кораж да кажеш, че в тия времена сбъркахме? В тия времена сбъркахме. Искахме някой да защити БСП. Чакъров е прав. БСП нямат кураж да кажат, че онези времена бяха сбъркани. Това е, защото много хора ще се откажат от самата БСП, ако тя потвърди това. Истината обаче днес е проста. Наистина не бяха намерени и 5 лева собственост на Тодор Живков. Дел номер 1 си остава пример за начина, по който се работеше по време на прехода. Гръмки фрази за истината и после истина няма. Още за делото номер 1 от Костадин Чакъров. Дело номер 1 ви казах, то беше криминално за лично обогатяване. Нищо не издържа. Живко взе около 2 милиона хонорари. Това е истина. С 2 милиона и повече бяха, но като плати данъци милиони, останаха 1 милион и 300. Сега, знаете ли какво направи? Той е събрал учрежденския комитет на партията.
и каза, те жени излезаха събрани с решение или колко си тона. Те ви казвам, съм ги подписал, но те са колективно дело на партията. Тук се крие опита и труда на експерименти, на ръководство, на това. Тук се крие труда на научни колективи, казва, аз съм го обобщил. На академични, на университетски знания, на Министерство на отрасли, не на последно място и труда и на моите помощници. Така че това е колективно дело и ум на цялата партия и държава, поради което той предостави сумата, я предостави на учреденския партий и комитет, който да послужи за структурата на партията, така една част от тези партии знаят и така нататък и така. Никой не ще да го каже това, че той ти пари ги даде там. Вижте, в една система реализацията беше властова информация и информацията, не парите. Парите не можеха да се реализират, можеш като купиш една къща, една кола, като коренко милионера да си криеш по тюшенка, не можеш да купиш втори апартамент. Първо закона не разрешаваш. Първо закона, едно семейство имаше право на един апартамент. Трябва да излезеш самостоятелен, вече самостоятелна единица, семейна или икономическа, за да навършиш съответната възраст, да придобиеш и ти апартамент. Вече след 60-70 години, вече когато западната идеология нахлу с един могъщ мотив, не живееш, не се обогатявай. Започва да отстъпва вече тия моралните стимули и така нататък. Всички ние сме 70-те, 80-те, 90-те години, вече и сега дадаха пълна. Така всичко се измерва в пари, превърнаха лекара, учителя, попа, семейство, всичко. Търгаши в семейство, в търговци и в търговски дружества. А вярно ли е, че тогава Желю Желев дори е попитал какви са тези кокошкарски дела? Не Желю Желев. Целият народ разбра. Раздавал апартаменти. Накрая търсиха някакви неврат. А тия апартаменти, раздаването, знаете ли какво беше? Годишно му имаше около 20-25 апартамента като държавен глава. И когато се случи някакво събитие, което трябва да е възнаградено. Например, космонавта, когато излетя, Георги Иванов, той живееше в гарсониера. Извинявай се, върна. Сега не можеш да не отидеш в нормално жилище. Така. Или Стефка Костадинова направи космически 100, скок или този Леонид, или Татьяна Лолова и така нататък. И знаете ли какво беше даването? Абе, добре, да викам там такъв и такъв. Добре, да вика, дайте, те даваха този фонд. Той нито приемаше цена. Нито, той само казваше общината да излезе заповед. Друг купува, продава, оценява там по съответни наемни отношения и така нататък. Изведнъж се хванаха, целият народ започна да говори за кокошкарски, нямаше за какво да го хванат и започна да го приписват измислени работи. Гаврата беше пълна, искам да ви кажа, това опиянение, че са взели властта и ми изигра така лоша шега. Те смятаха, че в Кремъл се извършва подмяна на хазяина, на стопанина, той ще стои вече модерния Горбачов и тук и те ще стоят 20-30 години. И става така, нямаха никакъв усет. Предполагам, че Живков и хората му от партията не са вярвали, че могат да паднат от власт. Затова са ползвали целият държавен апарат, но не са спестявали за себе си. Идеята е била онзи строй да остане завинаги, да няма какво да го бутне. И властта е единствения капитал на онази власт. Властта е времената, когато нямаше реклами на дамски превръзки и кръвта беше червена, а не синя, поне това беше истинско. След рекламите, че кръв говори за възродителния процес. Костадин Чакъров. Едно име, което е пълно с история и разкази за миналото. Бившият съветник на Живков сменя темата след малко. Той говори за възродителния процес и изразява своето мнение, с което може и да не сте съгласни. Бил ли е възродителният процес опит за интеграция? В лагерите на смъртта само рецидивисти ли е имало? Ето въпроси, на които трябва да търсим отговор, включително и за смъртта на бащата на Богдана Карадочева.